оставам и започвам някакви страхотни неща, които се излъчват от мене драматично. Но това също е при мен. Значи, като говоря за емоции, знам какво имам предвид. Те са същите, точно се правят характери. Това е при мен точно така, че да остана жив. Разбирате? Стефи не, аз просто правя големи засечки. Забравих текстото, за твоята линия бях приготвила 2 роки текстото. Сега, за твоята лента. Не трябваше да пробваме да... Да, значи тая лента, даже си мисля, макар че ще е много проблемно, просто като да фанеш точно на финала на това вече. Като почнеш да танцуваш, това да бъде наистина лентата да фръчи и да се развява, и да се разгръва, и да се такова навсякъде. Аз обаче се сетих това сега да ниче. Не бяхме говорили, че... Нищо, просто не е това грешка, аз грешка. Но там защото аз много страшно се надъпах, приках. Там не спада. Така, на финал. Първият, който вземе куфър, това е Васко. Значи първият, който вземе куфъра, ще тръгне директно напред. Като че аз искам да стана зрител. Не искам повече да правя театър. Искам да игра за публиката и то трябва да е такова решително до ръба на сцената. Останалите, какво правят? Глеждат го, втурват се и фактически, когато те дойдат при него, той тогава се спира. Вие го спирате. И трябва да го спрете много категорично, просто трябва да го скепците. Трябва да го сграбчите. Така, следващото, и принципът е такъв, сграбчите, оставаме го, ние си тръгваме. Разбираш ли? Остава един при куфъра. Другите остава по един. Втория хора. Стефи. Значи, от тук Васко се тръгва сега насам. Стефи остава при куфъра. Стефи го взима, нещо прави с него. Тези, които са си тръгнали, забелязват, че Стефи не е с тях. И когато Стефи се подреди, те се връщат. Да, но цялото това действие се развива там напред на нас, нали? Не, има едно постоянно степен назад, защото всеки път хората си тръгват. Това е действие. Тръгвам си, защо тя не е с нас? Какво правиш да се скуфа? Разбирате ли? Но винаги остава по един, който се занимава. Който става с куфър, също се придвижва леко. Леко се придвижва назад. Да. И така постепенно се източва. Дайте да направим само нас последната. По време на ангелите, нали, това влезе с родата, аз изтезимам куфърчето. Така, да си вземаме и лентите, които после ги прибирам в куфъра, и като приключи с маникюра, да си изляза и после да ги влеза. Не, влез.